Те не идват от космоса. Те родени са тук. Но сърцата им просто са по-кристални от звук. И виж, ето ги, литват над балкони с пране, над кълта, над сгорията в двора. И добре, че се срещат единици поне от вида на хвърчащите хора. А ние бутаме някак си и жени не влекат. А ние пием коняка си в битов някакъв кът. И говорим за глупости, важно вирейки нос. Или с израз на снопска умора. И изобщо стараем се да не става въпрос за вида на хвърчащите хора. И е вярно, че те не са от реалния свят. Не се срещат на тениса, нямат собствен фиат. Но защо ли тогава нещо тук ни боли? Щом ги видим да литват в простора, да не би да ни спомнят, че и ние сме били от вида на хвърчащите хора.